Нека да бъде слава на Господа! Благословен да е нашият Господ Исус Христос, чието име сме събрани. Нашият Господ, който предстои да дойде. Слава да бъде на Неговото име. Благословен да е нашият Господ Исус, който ни повери Неговото дело. Ние, които сме в последните времена, да стоим, да го извършим и да го довършим. Защото Господ има работа с всеки един от нас, брати и сестри. Благословен да е Господ, който ни избра от нищото, който ни извади от тъмнината, който ни изкупи от тъмнината и ни постави в Неговата прекрасна светлина. И Той иска ние всички да стоим в тази божествена светлина. Благословен да е Господ, който ни е призовал да бъдем Негови светии, да бъдем Негови деца, да бъдем настойници на Божието царство, настойници на Божия дом. И това, което днес искам да кажа, е първо да благодаря на Господа, че вложи в сърцата на моите брати и сестри, които помогнаха вчера за почистването на църквата. Бог да благослови всички нас, които обичаме Божия дом и се грижим за Него. Защото това е Божията воля. Не забравяйте, че Бог ревнува за дома си. Бог ревнува за дома си, който се нарича молитвен дом. И със сигурност Бог се радва, когато види, че Неговите деца се грижат за дома Господен. И аз вярвам, че Бог се радва да види, че ние обичаме Божия дом и се грижим за Него и искаме да живеем завинаги в дома Господен. Онези, които днес обичат дома Господен, тук на земята, Бог ще ги пресели в вечния дом, в Неговото присъствие. Амин! Благословен да е Господ, който ни постави настойници. Пък едно, че ние от любов трябва да го правим, едно, че ние сме длъжни да се грижим за Божия дом. Искам да припомня едно слово, което е в 1 Коринтияни, в 6 глава, 19 стих надолу, Симеоне, може да прожектираш. И днес искам да припомня това слово на всички нас и да не го забравим, пък тези, които не го знаете, чуйте го. Защото словото казва, 1 Коринтияни 6 глава 19 стих: или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, когото имате от Бога, и вие не сте свои си, защото сте били с цена купени, затова прославете Бога с телата си, с душите си, които са Божии. Амин на Божието Слово. Днес искам да припомня на всички нас, брати и сестри, че всички ние с цена сме били купени и принадлежим на Господа. И Господ иска всеки един от нас да бъде храм на Святия Дух. Господ иска всеки един от нас да бъде дом Господен, място, в което Бог да обитава. И днес искам да говоря, да разширя малко тази тема относно Божия дом. За Божия дом и Божия дом, който сме ние самите. И искам да ви кажа, че всички ние, които заслужавахме смърт, които заслужавахме наказанието, което получи Содом и Гомор, всички ние, които заслужавахме гнева на Господа, Отец плати цена, за да може ние да не заприличаме на Содом и Гомор. Да не заприличаме на тези хора, които бяха в Ноевото време, в потопа. Бог плати една много скъпа цена, за да може днес ние да принадлежим на Него. И Словото ни казва, че ние сме били купени с цена. И то скъпа, една безценна цена плати Отец за всеки един от нас, за да може Той да живее в нас чрез Святия си Дух. Да кажем амин на това Слово. Тази вода, докато беше в магазина, принадлежеше на магазина. Но в момента, в който аз я купих и платих цена за нея, тя вече принадлежи на мен. И с тази вода, каквото искам, аз мога да си правя. Питам ви, след като съм го купил от магазин, да не правим реклама, да не осъдят, след като съм я купил, питам сега, те може да се мешат, аз какво да правя с тази вода?
Аз мога и да пия, ако искам мога да си сипя на главата, на краката, на земята. Нали? Аз платих цената, която струва тази вода и аз имам право да правя с нея каквото искам. И днес искам да попитам, тогава защо хората, вярващите, които Отец е платил цената да сме Негови чрез кръвта на Сина Му, ние си правим каквото си искаме. И не живееме живот, който е угоден на Него и не постъпваме според както Той иска от нас за слава на Него. Нима забравяме, че Отец плати цената за нашия живот, ние да сме живи, да сме здрави и днес ние принадлежим на Него. И Господ иска всеки един от нас да бъде съд за почтенна употреба, да кажем амин. Съд, който Бог да употреби за Негова слава. Защото стихът казва надолу, че ние трябва да прославим Бога с телата си, с душите си, които са... На кого са? Симеоне, последните думи. С цена, които прославите Бога с телата си и после... При тебе само това е. Затова не се доверяйте на електрониката. Книгата си е книга. Обичайте си библите и си четете библите. Електрониката е до некъде. До некъде. И прославяте Бога с телата си и с душите си, които са Божии. Нашите тела принадлежат на Господа. И това, което принадлежи на Господа, ти не можеш да си правиш с него каквото си искаш. Сега ще отидеш на почивка. Какво ще правиш с тялото, което е храм на Бога? Не забравяйте където и да отидем. Каквото и да правим, ние принадлежим на Господа и Господ трябва да се прославя чрез нашите тела, чрез нашите души. Амин. Не може това, което е платено от Господа, което принадлежи на Господа, и ние да си правим каквото си искаме. Искам да ви кажа, че поради това нещо много пъти в живота ни, в семействата ни, в домовете ни идва проклетия. Защото ние крадем това, което е Божието и го използваме за други работи. Не може това пияно, което е купено за Божия дом и да се хвали Господ с него, Давидчо да го вземе да ходи да свири сватба с него, да печели пари с него. Има ли това право? Няма това право. Бог ни е благословил църквата, имаме си наша апаратура, която е долу резерва. Преди обикаляхме нагоре-надолу от тая зала на оная зала, имахме си имаме наша апаратура. Идваха при мен и казват, може ли да наемем вашата апаратура, колко струва ще си платим? Викам, не може. Защото тази апаратура, тези колони, тези микрофони принадлежат на Господа. И с тях само ще се служи и ще се слави Господа. Амин! Затова и брати и сестри, ние също сме купени и платени и ние принадлежим на Господа. И ние с живота си трябва да хвалим и да прославим Бога, където и да сме. Защото това е Божията воля за теб и за мен. Амин! И не си позволявайте, брати и сестри, където и да сте, каквото и да правите, да си правите вие каквото искате. Ние принадлежим на Господа. Искаме да бъдем благословени от Бога, искаме здраве, искаме сила, искаме вечен живот. Тогава бъди покорен на Бога и върши волята на Бога и това, което Бог иска от тебе. Не каквото иска платати. Не каквото иска някой друг. Но какво иска Бог. Защото Той е нашият настойник и ние принадлежим на Него. И това, което е храм на Бога, принадлежи на Бога и ние сме временни настойници на Него. Предстои да застанем пред Господа и ще даваме отчет. Има едно слово, което казва за младежите, ама по душа всички сме младежи. Брат Николай, ти чувстваш ли се стар? Не, разбира се. Аз много пъти успокоявам с брат Джеската, че е по-голям от мене. Пък такъв силен, хубав, строен и се успокоявам. И аз ще остаря още малко като него и аз съм така добре. Чувстваш ли се стар, брат? Не, разбира. Всички сме младежи. И не допускай да ти минава през ум. Всички сме младежи пред Господа. При Бога внуци нема. Всички сме деца на Бога. И Словото казва,
живей младежо както искаш на земята. Но знай, че един ден Господ ще те докара на съд за всичко, което си правил. И добро, и зло. За доброто, което си вършил, Бог ще те благослови, има и награда. Но за злото има наказание, има съд. Затова ние сме призвани да вършим добри дела в името на Господа. Амин! Ние сме деца на Господа и ние сме настойници на Божието, това, което Бог ни е дал. Бог ни е дал този дом, тази църква и ние сме длъжни да се грижим за нея. Затова призвавам и моите сестри, които са майки и деца, допускайте вътре да се цапа. Да се ядат кроките, солети и да се цапа Божия дом. Едно, че ще се изложим пред хората и може да ни изкарат, да не бъде. Едно, че и пред Господа не е добро Божия дом да се занемарява. Ние сме настойници на Бога, това, което ни е дал. На телата ни, на храмът на Господа. Исус каза една притча, с която засегна фарисеите и много ги заболя. Исус каза, че един господар даде лозето си под наем. И Словото казва, че когато дойде времето за жътва, за даване на плодовете, той изпрати слугите си да вземат част от плода, който му се полага. Но казва, те ги пребиха и ги изгониха, не им дадоха нищо. Тогава господарят си каза, ще изпратя сина си. Като видят сина ми, ще леки да се съобразяват повече. Но напротив, те като видяха сина на господаря, казаха, на това принадлежи всичко, да го тепаме и всичко да се остане на нас. И това и направиха. Убиха сина на господаря, като си мислеха, всичко е тяхно. Какво ще направи господаря с тях? Исус им зададе въпрос. Те всички мълчаха. Бяха гузни, защото разбраха, че Исус говори за тях. За всички онези, на които Бог е дал Божия дом да бъдат настойници, пазители, да се грижат за него и да отдадат Божието на Бога. Кесарото на Кесаря, Божието на Бога. Искам да ви кажа, че и днес тази притча е актуална за всички нас, брати и сестри. Не само за фарисеите. На всички нас ще се изиска сметка това, което Господ ни е поверил, какво сме направили с него. Дали сме се грижили правилно и с това, което Бог ни е дал, дали сме прославили Него. Защото и здравето, което имаш, силата, което имаш, дарбата, което имаш, ти трябва да прославяш Господа. Господ ще ни търси сметка на всички нас, които Бог ни даде да бъдем наследници на Божието царство и сме в Божия дом. Какво правим с него? Някои злоупотребяват, някои го използват за гнусна печалба. Някои нехайно го оставят и занемеряват. Имаш едно слово в Стария Завет, в което Господ обвини Божият народ, че всеки се грижи за дома си, а Божия дом остава пуст. И гневът на Господа пламна против тях. Защото Господ ревнува за дома си. И ние сме тези, които имаме грижа за Божия дом. За този дом и за телата ни, които са Божий дом. И ние трябва да употребиме този Божий дом с страх и трепет и да прославим Бога в Неговия дом. И църквата, и телата ни. Затова днес, какво правим ние в Божия дом? Какво правим с дома Господен, който ние сме храм на Него? Вършим ли неща, които да се прослави името Му, или правим неща, които да се похвали името Му? Защото някои хора вече започнаха да вършат неща, за които се хули името на Бога. Издадаха почивки и започнаха да се снимат голи, полуголи. Започнаха да снимат какво ядат, какво пият. Питам, това нещо прославя ли се Господа? Някои хора забравиха, че те не принадлежат на себе си, не могат да си правят каквото си искат. Някои хора са забравили, че ние принадлежим на Господа. Бог е платил цената. Бог е платил цената за този съд. И този съд трябва да бъде съд за какво? За почтена употреба. Не можете да умърсяваш съда на Господа. То Господ иска този съд да го употреби, да напоява.
Бог иска ние да бъдем една напоявана градина. И Бог напоява градината чрез Святия си Дух, който дава дарби на служителите си и те напояват. Вие се напоявате, като слушате хваление. Вие се напоявате, като чуете брати и сестри да се молят. В момента вие се напоявате, като слушате Божие Слово. И това е Божията воля. Всеки съд, който е в Божия дом, да бъде употребен за слава на Господи Бог да извърши волята си. А Неговата воля е децата му да бъдат нахранени, напоени, облечени и живи за Него и да го прославят. Обаче много пъти ние, този Божий съд, който трябва да сме ние употребени от Бога, да бъдем за благословение на хората, да бъдем за напояване на душите на хората с духа на Господи, дарбите на духа, вместо това ние какво правим? Господи, чекай сега, аз сега излизам отпуска, да си поживея малко, сега не мога да правя нищо. Пък някои хора, Господи, цял живот съм верващ, цял живот съм на църква, искам да си поживея малко. Некой ден ще се върна в църквата. Имаме ли това право? Имаш ли право ти да вземеш съда на Бога и да си правиш каквото си искаш с Него? Да вземеш чашата, която пием Господно от нея и дома да си слагаш ракия и да се напиеш. Имаш един такъв, го направи. Някой спомня ли си? Синът на един от най-великите царе, които съществува на този свят. Говоря по човешки най-велик. Единственият цар, който е владял целия свят. Много царе са стигали до някъде, но само един цар е владял целия свят. Знаете ли кой той? Кой от вас знае кой той? Правилно, Навуходоносор. Това е единственият цар, който е владял целия свят. И потвърдено и библейски, потвърдено и в хрониките на другите царе и царства. Неговият син си позволи да вземе нещата, които бяха от Божия дом. И какво направи брат Николай? Балтасасар. Направи си обощение, вземаха Божите съдове, започнаха да си пият, да се веселят. И в този момент, Словото се казва, че в стената дойде стена ръка, която всички видяха и започна да пише на стената. И тълкованието, което никой не може да прочете, но имаше един там, който имаше Божия дух. Кой? Данаил. Данаил му прочете и му каза: претеглен си, сложен си на мерилото и се оказа недостоен, присъдата ти дойде на момента. Същата вечер дойде присъдата и той умря със целия си дом. Мидияните и пересите завладяха. И вече това царство, което беше над всички, най-великото царство, главата, което беше Навуходоносор, се раздели на Мидия и Персия. Защо? Защото се оказа недостоен. Недостоен за това, че си позволи с Божите съдове да се подиграва, да се прави каквото си иска. Никой няма право това, което принадлежи на Господа, да го употребява за лична полза, да си прави каквото си иска. Да се хули името на Бога и да се подиграва. Затова, братя мои и сестри, не забравяйте. Това, което днес ви прочетох и предупреждавам, че ние сме храм на Святия Дух, когато имаме от Бога и не сме свои си, защото сме били с цена купени. И това, което ние трябва да направим и което сме длъжни пред Бога, е да прославим Бога с телата си и с душите си, които са Божии. Да са, братя мои и сестри, търсете и правете неща, дела, които прославят Бога в живота ви. Хората в света, като видят живота ви, да прославят Бога. Да кажат: и ние искаме да бъдем такова щастливо семейство, каквито са сестра Стела и брат Недялчо. Прекрасно семейство, които се обичат, почитат, имат хубави деца. Защото в света не останаха семейства, които имат разбирателство и любов. В света е хладнина, омраза, завист, надмощие. Всеки гледа за себе си.
Но в Божия дом ние се учим на любов, мир, себевладение, почит. И като видят семействата света, вашата любов и уважение, това ще ги привлече към Бога. И по този начин, вашата любов, която имате помежду си, разбирателството, ще прослави Бога и хората ще бъдат спасени. Ще потърсят същия Господ, който е дал този мир във вас, да го даде и на тях. Който е дал тази любов във вас, да даде и на тях. Защото светът е жаден за любов, за истинска любов, за мир, но няма. Защото те си мислят, че с пари, с власт могат да ги купят, но мирът и любовта с пари не се купуват. Те са дар от Бога. Те са дадени от Святия Дух, чрез Святия Дух на всички нас, Божите деца, настойниците на Божия дом. Затова, брати и сестри, ние имаме грижа за Божия дом, който сега влизаме. Имаме и отговорности за телата ни, които са Божий дом. Не го забравяйте, брати и сестри. Господ иска да употреби всеки един от вас, за да се прослави името му. Това, което вчера говорихме и на младежите, че очите на Господа бродят из целия свят, търсят отворени и верни сърца, чрез които Господ да употреби да се прослави. Бог иска чрез тебе. Всеки един, вие, които сте тук на това място, вие не сте случайно, не сте изгубили пъти и сте влезнали в църквата. Господ ви е предузнал, предизбрал. Още до тробата на вашата майка ви е избрал и е казал: Боби ще бъде мой. Амин. Бог има съдба за всеки един от вас и вие трябва да влезете в нея. Да влезете в съдбата и призванието, което имате от Бога, да извършите Божията воля в живота си, защото Бог ви е изкупил и вие принадлежите на Господа и трябва да извършите волята си. Волята на Господа. Така че всеки един от вас е някакъв съд. И сега, ако видите, че брат Джеси е една ваза, един съд в Божия дом, на който Бог да слага красиви цветя и да ухае вътре, не искайте и вие да сте вази. Не гледайте съдбата на другия, не гледайте служението на другия. Търсете какво е вашето служение пред Господа. Вие, всеки един от вас е съд. Обаче за какво ще бъде, това е Божия воля. Но вие сте предназначени да бъдете съд за почтена употреба в Божия дом. И казва, че в Божия дом има различни съдове. Така че не забравяй, че Господ иска от теб да направи съд, който да изпълва с помазание от Святия Дух. Бог иска да те направи съд, чрез който да благославя всички около тебе. Чрез твоето благовестие, чрез твой добър начин на живот, чрез твоето посвещение, да докараш благословението на другите около тебе, на дома ти, на децата ти, да даваш добър пример и да бъдеш светлина в тъмнината, да бъдеш град поставен на хълм, който не се укрива. Това е Божията воля. Като те видят хората в света да кажат: това е добър човек. Обаче защо е добър? Защото добрият живее в него. Затова, братя мои сестри, не забравяйте, че Господ живее в нас чрез Святия Дух. И не правете нищо, което може да изгони Святия Дух от вас. Без Божия Дух няма спасение на душата ни. Без Божия Дух ние не можем да разберем Словото на Бога. Без Божия Дух ние ще бъдем като градина, която е в пустинята. Дървета, които са в каменисти канара. Няма корен, няма вода и съхват. Без Духа на Господа няма живот в нас. И ако ние похулим Духа на Господа, има опасност да няма прошка за нас. Исус предупреждава, казвали сме го и по-рано. Исус казва: ако обидите отец, може да ви бъде простено, като се покаете. Ако ме обидите мене, може да ви се прости. Но ако обидите Святия Дух, има ли прошка? Словото казва, че нито на ония свят, нито на този свят няма прошка за човек, който е похулил Святия Дух. И това нещо трябва с страх и трепет да живеем всеки ден,
да внимаваме да не похулим духа, който е в нас. Защото той обитава в храм. Бог е в своя храм, но Бог иска да бъде в тебе. И той е в тебе чрез Божият Святи Дух. Защото казва, не знаете ли, че вашето тяло е храм на Святи Дух? Някой път ме питат и са ме питали, грешно ли е да се татуираш? Един пример давам. Сега, в Словото никъде няма ясно. Някои ги почитават, някои не си прави белези, но там говори за мъртъвци и за други ритуали. За татуировките точно ясно няма. Но, питам, ако сега тук сложа една икона, какво ще кажете? Богохулник, идолопоклонник. И аз питам, ако ние в храма на Господа слагаме рисунки и си правим тук каквото си искаме шарки, как ще е? Тогава защо си позволяваме този храм, който е на Святи Дух, да си правим по него каквото си искаме? А по-още по-страшното е, че си рисуват демони, рисуват си страшни неща, които са им докарва проклятие. Някой в незнанието се направил един кръст, поне далече лежи, че е верващ. На външен вид, па после живота му, защото ти каже, един Господ знае. Но не може да си правиш в Божия дом каквото си искаш да рисуваш, да цапаш, да мършиш, да разрушаваш, да сваляш стени, да издигаш стени. Не може. Защото този храм принадлежи на Господа. Ако Господ не ти беше дал живот, тази сутрин ти нямаше да се събудиш. Кой си да претендираш за тялото си, за живота си? Кой от нас може да даде гаранция, че утре ще е жив? Или пък кой може да си плати да живее 100 години? Кой може да пази живота си да живее 150 години? Или пък като Матусаил, 969 години. Правнука на Адам. Кой може да прибави на годините си живот? Кой може да прибави на ръста си? Ще да е хубаво да бе още малко по-висок. Толкова съм толкова. Не мога да направя нищо. Всичко е в ръцете на Господа. И като знам, че всичко е от ръцете на Господа и всичко зависи от Бога, то тогава ще внимавам на Бога. Няма да си правя каквото си искам. Защото като дойде болестта, аз не мога да я спра. Като дойде смъртта и похлопа на вратата, ти можеш ли да я изгониш? Като видиш Азраел, как вика турците, като дойде с рисунките, как се сънова с сърпа, като дойде на вратата, може ли да го изгониш? Не можеш. Обаче по думата на Господа, Словото се казва, че дойде ангелът на смъртта, именно той ангелът на смъртта, който взима душите, защото има такъв, писано слово е, дойде в Египет и мина от къща на къща. И там, където ga нямаше кръвта на агнето, влизаше и взимаше първородните. Истина ли? Истина е. Там, където ga няма кръвта на Исус Христос, дяволът, смъртта има власт. Но Исус казва, дерзайте, аз победих смъртта, аз победих света и вие сте победители. Амин! Затова и ние, християните, не ни е страх, или поле, не трябва да ни е страх. Много ми е тъжно, като видя християни, които ги е страх от смъртта. Страх ги от демони, страх ги от дявола, страх ги от тъмното, страх ги от хора, какво може им направят. Но ако знаеме в кого сме повярвали, ако знаеме кой стои до нас, няма да се страхуваме от нищо и от никой. Имаш един слуга на един Божи човек, Господарио, ойдехме, малко с мои думи, ги тък, му държаваме. Заобиколени сме от войска, Господарио. Това беше човек, който мисли по-човешки. Имаш един Божи човек там. Някой сеща ли се кой е? Елисей. Господи, Господи, помогни на тия хора в църквата да прогледнат, че не могат да видят. Страхуват се от хора. Отвори му очите да видят кой е с мене. Тогава Господ отвори очите на слугата. И знаете ли какво видя? Около тях имаше хълмове.
планина. Всичко беше пълно с огнени колесници с ангели. Като казваме за колесници, това означава, че бяха военни ангели. Не бяха просто нежни ангели вестители. Бяха военни ангели. Словото казва, че в една от войните, които Бог трябваше да воюва с Израел, аз много пъти го казвам и винаги ще го казвам, това ми насърчава. Един ангел, военен, извади меча си, в миг на око, знаете ли колко души уби? 176 хиляди души. 176 хиляди души в миг на око паднаха мъртви и Господ му каза: стига, прибери си меча. Миг на око. Так, секунда. Едно минаване само през редиците на войската. Един ангел. А представете си, хълма беше пълен. Исус каза: не мога ли аз да повикам 12 легиона? Айде, аз не съм бил военен, на моите брати са били в казармата. Един легион, колко ангели има? Колко войници има? Пап Николай. 6000 от 2000 до 6000. Един легион. Един батальон. Исус казва: не може ли аз да повикам 12? 12 по 6000? Да дойдат с огнени мечове. И слугата му видя. И лице си беше спокоен. Не се притесняваше от никой, от нищо. Защото Господ беше с него. Аз питам, защо днес хората, които са вярващи, ги е страх от този свят, от болестите, от вирусите, от войните, от смъртта. Защо ни е страх? Защо ви е страх от тъмното, страх ви от човека, ако падне тук в Бладан? Какво ще стане? Това си говорихме вчера. Това се случва. При Исус се случваше почти всеки ден. Всеки ден изцеляваше болни, има си болести, които са си от болести, но имаше хора, които бяха обладани. И това беше едно от служенията на Исус всеки ден. Някой път ме е страх, ако падне тук човек, сигурно в църквата ще си изкара такова, ще излезе навънка всичките. Защо? Защото не знаеме, не осъзнаваме кой е в нас, кой е с нас. Святия Дух живее в нас. Словото казва: Святия Дух, който ни е даден от Бога, е в нас. Искам да кажа, че това е същия Святи Дух. Когато Исус беше в гроба 3 дни, Святи Дух отиде и го възкреси от мъртвите. Така казва Словото. Когато в началото земята беше пустиня от строения, кой се движеше, брат Джеси? Каже, Божия Дух се носише. И когато Бог изговаряше Слово да се случи, Словото, което Духът на Господа, Святия Дух, създаваше всичко. Оня, който е създал небето и земята, строителят, който е поставил всичко в този свят, който създаде човека и всичко, което виждат очите ни, и на небето, и на земята. Същия този Дух, който стана плът, същия този Дух сега е в нас, брати и сестри. Същия Дух, който създаде всички ангели на небето, създаде и Сатана. Що Бог създаде Сатана. Луцифер. И ако искате повече информация, може да видим в Езекил. Там казва, че дори струнните инструменти бяха създадени за Луцифер. До такава слава Бог беше увенчал. Той затова и си възгорде и падна. Но Бог създаде Луцифер и всички ангели на небето чрез Святия си Дух. И същия Дух е в нас. И казва, ангелите надничат. Как е възможно Той, който ги е създал тях, цялото това воинство, цялото това небе, което е създал, този, който стои на престола в непрестъпна светлина, слезна на земята и живее в човека. Как е възможно? Същия този Дух, който е в нас, Той е в нас и ние се страхуваме от дявола. Нали е глупаво? Нали е безумно? Той, който е създал дявола и е в нас, нас ни е страх от дявола. Дявола трепери. Дявол го е страх от човек, който е пълен със Святия Дух и изговаря с вяра името на Господа. Демоните треперят от името на Исуса Христа. Човекът, който беше легион пълен с демони, хиляди,
Като видя Исуса, падна пред нозете му. Казва, нима си дошъл преди време да ни съдиш. Знаем те кой си, казваха други. Ти си святият Израилевият. Той ги смъмряше, защото не беше времето да го познаят. Ако бяха разбрали кой е Исус, нямаше да го разпънат. Ако не го бяха разпънали, ние езичниците нямаше да имаме право да бъдем част от Божият народ. Нямаше да бъдем спасени. Исус им казваше на бесовете, мълчете. Те знаеха кой е. Святият. Оня, който ги е създал. Те трепелят от Исус. А Исус ни е дал духа си. Той самия е в нас. Чрез святия си дух. От какво ще се боя? Не се бойте, брати и сестри. За да бъдете смели и силни в Господа и вършете дела, които славят Господа. Не посрамвайте Господа, който е създал небето и земята и е във вас. Не посрамвайте онзи, който ви е дал живот днес да живеете и утре ще ти даде, защото ние с вяра живееме. Защото ние изповядваме Словото, което казва, но аз ще живея, ще разказвам делата Господни. Няма да умра. Амин. Дяволът желай ти утре, като тръгнеш на път за България, да умреш. И много хора умират по пътищата. И сърцата ни се смущават. Много хора са обирани по пътищата. Но нашето упование е в Господа. Неговата закрила. И аз ще тръгна и ще пътувам спокойно, защото знам кой е с мене. Кой ме пази. Кой ме пази от крадци. Кой ме пази от заспали шофьори. От безумни, дрогирани. Бог ме пази навсякъде. И понеже знам, че Господ ме пази, ме обича и че животът ми зависи от Него в утрешния ден, аз ще стоя в нозете на Господа. Аз ще стоя и ще върша Божията воля и ще казвам, Господи, искам да съм Твой храм. Искам да бъда Твой съд, който да напълниш, да напояваш моите брати и сестри. Да бъда Твой съд. Затова и като слезе на България, ще обиколи църквите. Ще служа на моя Господ. Ще си почивам и телесно, но ще си почивам и духовно в дома Господен. Така че не забравяйте, ние сме призвани, избрани и принадлежим на Господ. Господ иска където и да си, Неговото име да се слави чрез тебе. Господ иска да се прояви силен и мощен, както се проявяваше чрез съдиите, чрез Самсон, чрез Соломон, чрез цар Давид. Хора, които печелиха битки невъзможни за човек. Но понеже Господ беше с тях, тя печелиха битки за слава на Всевишния. И Давид, който беше момченце, излезе срещу Голиат, който беше страшен. Казва, ти излизаш срещу мен с меч, с оръжие, но аз излизам срещу теб с... Не е просто прашка. Името на живият Господ. Името на Израилевият Господ. На силите. Бог беше знамето на Давид. Еова Ниси. Бог е мое знаме. Човек, който побеждава, си слагаше знамето. На всяка победа армията си слагаше знамето, че е победил. Даже на Луната одеха и там сложиха едно знаме. Ама кой са победили на Луната, един Господ знае. Но знамето е знак на победа. И Господ иска Неговата победа на кръста ти да я носиш. Където и да ходиш. Дори в долината на мрачната сянка, ако ходиш, не трябва да се плашиш. Знамето на победата на злото, на победата на смъртта ти е дадена от Исуса Христа. Ходи достойно. Ходи като млад лъв. Защото ние служим на лъвът от Юдовото племе. Това се казва, че е цар лъв. Цар на всички животни. Нямам по-смело животно от лъва. Той не се страхува, ходи смело напред. А много вярва, че хората така. Много са смирени. Ходят така пред врага, пред дявола, пред чисти духове. Се сещам една случка. Една стара баба ли беше, една жена ли, когато дяволът се дошъл, тя се изплашила и казва: аз винаги съм вярвала в тебе. Аз винаги съм вярвала в тебе. Аз винаги съм те почитал. От страх хората служат на дявола. И много хора днес
служат на дявола, защото ги е страх от него. Пък и той ги лъже, ще им даде слава и величие. Ще им даде вечен живот. И дявол е голем лъжец в това нещо. И много хора, особено старите хора, много лесно се лъжат. Защото не познават Словото на Господа. Много съжалявам, че моите баби и дедовци не са познавали Господа. Някои от тях са били баячки, врачки. Благодаря на Господ, че е пречупил това нещо, това проклетие. Защото много от нашите близки са вервали в дявола. Без да осъзнават, са го почитали, служили са му и са отдавали слава на името му. Но сега е време, ние, които познаваме Господа, от нас, поколението след нас, да служи на живият Господ. И ние трябва да бъдем пример на това младо поколение след нас, че Бог живее в нас и че ние чрез Господа сме повече от победители. И семействата ни, децата ни и светът около нас трябва да види, че Христос живее в нас. И ние да живеем като едни свободни от греха, от всяко проклятие, живи за Господа, за слава на Господа. Прославете Бога с телата си, с душите си, които са Божии. Едно нещо, за което трябва да благодарим всяки ден, че ние принадлежим на Господа. Не преставайте да благодарите на Господа. Не преставайте да хвалите Господа. Като идвате тук и застанете в Божия дом, хвалете Господа от сърце и душа. Много ми е криво, като видя някои хора нямат желание да пеят. Някои хора нямат желание да се молят. Някои хора нямат желание да слушат и изморяват си. Лаки, престане този пастор да излезе мече. Това ли е любовта и почита към Бога? Така ли показваме благодарността, че Исус ни е изкупил? Така ли се отблагодаряваме за здравето, благословението, за всичко, което имаме в живота ни? Един път в седмицата имаме време да служим на Господа. И се изморяваме 2 часа, 3 часа. Не забравяйте, че ние принадлежим на Господа и сме длъжни да живеем за Господа. Достатъчно е времето, което се живея както си искаш. Тогава беше в смърт, наказанието ти беше смърт, но Исус те изкупи да не умреш и сега ти живееш благодарение на Господа. И аз се радвам, че си изкупен от Господа, аз се радвам, че съм в ръката на силния. Никой не може да вземе нищо от ръката на силния. Затова и се предаваме в Неговите ръце. Така че като ти си в ръката на Господа, не забравяй, че Той където иска, там ще те отведе, там ще те постави. Не ти където искаш. Той ще те направи съд, какъвто Той иска, не какъвто ти искаш. Ама Господ иска да съм апостол, всички да ме слушат. Всеки иска да е апостол, пророк, всеки иска да е пастор, никой не иска да е чистач в църквата. Да, ама Словото казва, онези, които се смиряват, Господ ги възвишава. А онези, които се възгордяват и се гордеят, Господ ще ги смири. Затова, нека да искаме, няма значение какъв съд. Важно е гранчарят да направи от мене съд и аз да бъда за употреба. Така като застанем пред Господа, и с това и завършвам, брати и сестри, това, което проповядваме, Господ Исус идва. И всички ние ще застанем пред Него. Да не се посрамим, брати и сестри. Като ти е казал, аз съм искал ти да си в църквата и да бъдеш молител. Много хора пренебрегват служението ходатай в молитва. Искам ти да си чистач, искам ти да си там да пускаш песните. Но Господи, аз искам да съм пастор. Господи, аз искам да съм пророк. Не е в нашата воля ние какво искаме. Ние трябва да търсим каква е Божията воля в Божия дом. Божия дом има нужда от чаши, има нужда от буркани, от тенджерета, има нужда от легени, има нужда от всякакъв вид съдове. Не си представям къща без тенджера. Не си представям дома да няма тенджера. Или пачини да няма. Много пъти ти трябва да си
да си тенджера, в който Господа те употреби да сготви и да нахрани другите, ти се дърпаш, не искам да съм тенджера, искам да съм чаша. Да, много пъти го правиме. Господ те е избрал за нещо в църквата, ама ти не искаш да си това. Искаш нещо повече. Или пък, още по-лошо, мързелив си, не искаш нищо да правиш в църквата. Колко такива хора познавате? Може би някой сега ще се види в огледалото. Не искам нищо да правя. Сега там... Брат Джеси, брат Боби са там, уник и чиста в църквата. Сега аз да хода да чиста. Духовен мързел. Много хора пък не са употребени, не могат да станат никакви съдове, защото са мързеливи. И Господ не може да ги употреби. Бог не благоволява в мързеливите хора. Както и в телесно, така и духовно. Притчата казва, иди учи се от мравката. Лете събира и зимата има. Казва, малко дрямка, малко кръстосване на ръцете и сиромашията ще дойде като принцес, като разбойник. Сиромашията ще дойде като разбойник. Бог не благоволява в мързеливите. И Павел учи, че той при все, че беше апостол, при все, че имаше право да взима от църквата, защото по принцип църквата трябва да се грижи за своя пастир, своя апостол, и те го правиха, и църквата бяха длъжни, писано слово е, но той казва, аз това, което се полагаше на мен, аз го взимах и да го давам на други. И учеше всеки да работи, той самия работеше и правише. И Петър, и Павел работеха, правиха шатри, работеха с кожени изделия и може би още други работи. Работеха. При все, че не бяха длъжни да работят. Но те работеха и даваха пример. Защото Павел казва, искам да съм пример във всичко. Той самия беше пример, че трябва да се трудим и в Бога, и с ръцете си. И това, което печелим, да отделяме и за Божието дело, да отделяме и за брати и сестри, които са в нужда. Това е Божията воля, да се грижим един за друг. И така, че да се дойде на думата, Бог не благоволява в мързеливите. А днес църквите са пълни с мързеливи хора. Всеки иска джоб център. Искате духовен джоб център, ама духовен джоб център нема. На небето безработни хора няма. Ние трябва да работим за Господа, защото ние сме съдове и всеки съд трябва да се извърши това, което е определено от Бога. Да се бъде на мястото, което Бог е определил, да се употреби на времето му. Затова, брати и сестри, Господ ви обича. Исус плати цената, за да може да бъдеш съд в Божия дом. Да се прослави името на Бога чрез тебе. Не забравяйте, вие не сте свои си. И нямате право да правите каквото си искате. Предупреждавам ви. Като Божий човек съм задължен да ви казвам цялата истина, не да ви галя ушите, да ви кажа Бог и любов. Всичко ще ви се прости. Правете каквото си искате. Ще сидите на небето. Не. Това не е истина. Истината е изграждайте със страх и трепет спасението си в Господа. Исус плати цената. Исус ти даде място. Той си на мястото. Ако излезеш от Божието присъствие, от Божия дом, на улицата, Бог не отговаря. Докато спазваш, айде да кажа нещо и за мен и си за вас, докато спазваш ограниченията на скоростта, закона няма да осъди. Камерата няма да снима, глоба няма да имаш. Обаче преувеличиш ли ограничението закона, скоростта, наказанието идва. Да, Господа ни научи. И мен. Те си плащам снимки. И сега предстои още да плащам. Така че всичко, което е извън закона, извън това, което Бог е поставил, има цена, има наказание. Затова, брати и сестри, нека да си седим кротко и смирено в нозете на Господа и да извършим Неговата воля, която е в живота ни. Всеки един от вас е длъжен да извърши волята на Господа в живота си, защото е платен с цена. Да бъде съд за пощена употреба. Никой от вас не може да се оправдае. Никой от вас не може да каже, аз не му трябвам на Господа. Не. Всеки един от вас е нужен на Божието дело.
Айде сега са местата свободни и някои вече пътуват и вече в България. Като си дойдат всичките, слава на Господа, църквата е почти пълна. Но искам да ви кажа, че ако отвориме тама, има още много празни места. И тия места трябва да се запълнат. И ние трябва да работим, за да се напълнат тези места там. Ние трябва да спечелим души за Господа. Ние трябва да се трудим на Божието ниво, да благовестваме на хората да се спасят. И там една зала да се напълни. Като се напълни и тя, и тук да ни стане тесно, Господ ще ни даде още по-голяма зала. Амин. Но докато не напълним тази зала, Господ не ме да даде друга. А Божията воля е да се разширява Царството Божие. Територията на Господа да се разширява. Всичко ние, които са в брак, да ги освободим в светлината на Господа. Онези души, които са погубени, да бъдат спасени, намерени. И Господ иска всеки един от вас да употреби, да се спасяват още хора, да дойдат в Божия дом. Дарбата, който Духът на Господа дава на всеки един, няма мъж, няма жена, това е благовестването. Всеки отделен от вас има право и трябва да благовества Божието царство. Има някои неща на мъжете не е дадено, има някои неща на жените не е дадено в църквата. Но това, което е дадено на всички, е да благовестваме и хората да дойдат на покаяние. Павел казва, горко ми, ако не проповядвам. Горко ни, брати и сестри, ако не извършим Божията воля в живота ни. Така че днес се запитай, каква е Божията воля за твоя живот, за твоя дом. Ние сме предали живота си и принадлежим на Господ. Чули, сестро? Чули, братко? Ти принадлежиш на Господа, не си твой си. И твоето място е в църквата. Тук да се изпълваш със сила и помазание и като излезеш от църквата да извършиш Божията воля. Амин? Амин? Амин. Съгласяваме се Господ да ни употреби за Негова слава. Съгласяваме се и искаме Господ да работи чрез нас. Нивата е голяма, работниците са малко. Пък има и много мързеливи и като се скатават, работата изостава. И ако Господ още не е дошъл, защото работата изостава. И ние пречим на Божията работа. Горко на уния, които пречат на Божията работа. Блаженни и благословени за онези, които работят и се трудят на Божията нива и казват, дойди Господи. Нека Господа ни благослови, брати и сестри. Да ни благослови в името на Исус. Защото нашето благословение от Отца е в името на Сина му Исус Христос, който днес проповядваме. И блажени сме, ако го живеем това слово, което слушаме. Нека Господа ви благослови. С домовете ви, с децата ви, не забравяйте. Където да ходите, каквото да правите. Ти принадлежиш на Господа и не можеш да си правиш каквото си искаш. Ние сме длъжни да направим това, което Бог иска. Плътта ще се бунтува. Дяволът ще лъжи и ще мами. Но не забравяйте. Преди всичко Божията воля. И ако сме покорни деца на Господа, Той ще ни благослови за всичко, от което имаме нужда. Първо Божието царство и всичко друго ще ни се прибави. Не търсете всичко друго, да ви стане добре, тогава да търсите Господа. Никога няма да ви е добре без Господа. Никога няма да постигнете нищо без Господа. Нищо няма да построите трайно и здраво без Господа. Защото на всеки работата ще бъде изпитана, казва. Ще дадат изпитания и трудности, ветрове, дъждове. И ако твоят дом е от слама, от кал, горко ти. Но ако си построил на канара, ако животът ти е построен на канара, на живота на Исус, волята на Исус преди всичко, нищо не може да се бори. Нищо не може да бутне. Но ние ще живеем и ще разказваме за Господа. Амин. Нека Господа ни благослови, да ни пази. Тези, които ще пътуваме, да ни пази, да закриля по пътя. Тези, които ще останете тук, то повечето ще пътуват всички, но които останете, брат Джеси е тук. Не знам кой ще тук, може да си общувате, да се събирате домашно и да отидете в някоя друга църква, където има служение.
Но просто не се оставите така по течението. Нека Господа благослови всички нас и да ни пази в името на Исус. Амин. Нека да се изправим да се помолим за Словото, което чухме. Господи Исусе, Господи, ние чрез Духът Ти свят чухме какво искаш да ни говориш днес. Чухме Твоето Слово, Слово, което е дух и живот. Татко Небесни, ето днес ние изповядваме пред Тебе, Господи, пред цялото небе, че искаме, Боже мой, да извършим Твоята воля. Доброволно искаме да ни промениш, да ни направиш съдове, каквито Ти искаш да бъдем в Твоя дом. Господи, ето моите брати и сестри са пред Тебе. Ти чуваш сега молитвата на всеки един. Ти виждаш в сърцето на всеки един. Господи, благослови всеки един, който днес се моли пред Тебе и иска Твоята милост, иска Духът Ти свят да ни употреби за Твоя слава и прослава. Господи, животът ни пред Тебе. Пази и закриляй го. Господи, животът ни в Твоите ръце. Направи както Ти угодно. Господи, нека Духът Ти свят, който Ти си постави в нас, да извърши Твоята воля. Искаме да бъдем Твои покорни деца, Боже мой. Искаме да бъдем едни добри настойници на това, което си ни поверил. Един ден ще ни искаш сметка. Дай ни сила, Боже мой, да извършим Твоята воля, да бъдем добри слуги, които не се срамуваме и няма да се посрамим, когато дойдеш. Защото ние вярваме, че Ти умря, възкръсна и предстои да дойдеш, Господи мой. Отдаваме цялата слава на Тебе. Господи, дръж ни в единство и в любов с моите брати и сестри. Всички заедно да устоим до Твоето идване и всички заедно да извършим Твоята воля. Защото аз вярвам, Господи, за да ги изпратиш тези мои брати и сестри тук в тази църква, да бъдем заедно. Ти си ни събрал и избрал, за да извършим Твоята воля. Господи, направи ни една силна и славна църква, която да прослави Твоето име славно, достойно, защото Ти си обещал, Господи, че последната църква ще бъде по-славна дори от първата. Господи, извърши това дело чрез нас, Господи. Ето ние стоим пред Тебе. Ние сме глината, Ти си гранчарият. Нека да бъде Твоята воля в животът ни, в семействата ни, в църквата ни, Господи. Благодарим Ти, че Ти си ни избрал, без да го заслужаваме. Без да сме достойни. Ти ни избираш и ни правиш достойни. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за кръвта, пролита на кръста. Благодарим Ти, Исусе, че днес ние, които се покоряваме на Твоето Слово, Ти ни поръсваш с Твоята кръв, очистваш ни от беззаконията и ни пазиш и закриляш. Благодаря Ти, Господи. Няма да стигнат думите да Ти благодаря за всичко, което си направил в животът ни. Благодарим Ти, Господи, за всички Твои обещания, които се изпълват и предстоят да се изпълнят в животът ни. Благодарим Ти, Господи мой, за всичко. Отдаваме цялата слава, чест и величие на Тебе. От сърце и душа Те хвалим, Исусе Христе, и Те величаем. Царю наш, Господ наш. Благословен да бъде името Ти до века. Амин, амин, амин. Може седните, брати и сестри.